Дами и господа, линиите са затворени. Резултатите се обработват и след минути ще разберем коя звезда ще напусне шоуто. Състезанието вече е в разгара си и с всяка изминала седмица се приближаваме все по-близо до финала. Точно заради това никой не иска да напуска шоуто след огромните усилия, които е положил. Правилата на Dancing Stars обаче изискват напред да продължат само най-добрите. Всички тръпнат в очакване, за да разберат кой остава и кой ще се тръгне. И така, резултатите са обработени. Сериозно? Да. И какво? Вече знаем коя двойка ще напусне състезанието завинаги. Вотът на зрителите е абсолютно ясен и изключително оспорван. И трите двойки са събрали над 30% от зрителския вод. Разликата между първият и вторият е 2%. Разликата между вторият и този, който отпада, е точно 4%. До тук с математиката. Изключително емоционални елиминации. Кой ни напуска тази вечер? Глория и Светло. Това не сте вие, вие сте с най-висок вод. Продължавате в състезанието. Браво на вас! Успех следващия понеделник! Румен и Ралица, Латинка и Фил, аристократката на Dancing Stars Латинка срещу Румен Луканов. Най-преуспелият танцор на дансинга според журито и зрителите. Кого избраха зрителите? С кого ще се разделим тази вечер? Дами и господа, шоуто напускат Румен и Ралица. Това не сте вие! Вие продължавате напред! Лоти, това за теб е финалът на Dancing Stars. Благодарим ти, че беше с нас във всеки един момент. Благодарим ти, че даде този неподправен привкус на това предаване. Това невероятно световно шоу нямаше да бъде това без теб. Не искам да си тъжна. Ти, зрителите тук и тези пред екрана. Браво, Лоти, ти наистина направи прецедент в историята на Dancing Stars. Аплодисменти, дами и господа, цялата зала е на крака. Да, Латинка заслужава точно това. Мога ли за секунда? Благодаря ви сърдечно. Благодаря. Гениалната българска актриса Латинка Петрова ни напуска тази вечер след вашия вод. Аплодисменти, дами и господа. Какъв вълнуващ момент това до сега не се е случило в Dancing Stars. До сега цялата зала не е била на крака. За никой, който си е тръгвал от тази сцена. Да, дами и господа. Точно така. За съжаление, тази вечер Латинка ще ни напусне. Искаш нещо да кажеш? Извинявам, съм много развълнувана. Не дей. Да, време е за твоите финални думи. 7 седмици, 7 танца, 7 килограма долу, защото 7
7 пъти молех се на Бога. 7 Аплодисменти, пъти дами и господа. дявола се врича. Благодаря на продуцентите, благодаря на стилистите, на всички, които създадоха тази цветна приказка Dancing Stars, от която аз си тръгвам днес. Благодаря на вас, зрителите, на вас, които цъкахте с надеждата по-дълго да ме гледате. Но това не е довиждане, защото до утре, до утре, до утре, до утре вечер в другия спектакъл. Дами и господа, това беше всичко от Dancing Stars за тази вечер. Танцовата феста обаче ще продължи и в събота, когато вие, уважаеми зрители, ще можете да се включите в нея. Заповядайте утре от 11 часа в зала Фестивална, в студиото на Dance Academy, където ще се проведе открит урок от нашите професионалисти. Ако искате да се научите да танцувате румба като Глория и Светлю или танго като Део и Елена, това е мястото. Нашите звезди също ще са тук, за да ви напъсват в това предизвикателство и да се разпишат върху тениските ви. На екрана ще ни видите отново в понеделник, точно в 20 часа. Тогава балната зала на Dancing Stars ще се превърне в малък Холивуд, защото нашите звезди ще изпълнят най-популярните танци от любимите ви филми. С изключение на тези от Титаник, защото те, за съжаление, са на дъното. А сега ви оставяме в компанията на господари на ефира, където следва модерен прочит на класиката комедия от грешки. Ще се видим в понеделник! А до тогава помнете, че падащи звезди има навсякъде в небето. Но танцуващи звезди можете да видите само при нас! Довиждане и до нови танци!